След смъртта на цар Иван Александър, държавата се разпада на три части – Търново, Видин, Добруджа. Вместо единство настъпва пагубно разделение. Османската империя настъпва неудържимо, умело използвайки слабостта на разединените български земи. През пролета на 1393 година започва обсадата на Търново, столицата и духовното сърце на България. На 17 юли 1393 година Търново пада. Това не е просто военна загуба, а краят на една славна епоха. Последната надежда идва от Запада, но през 1396 година кръстоносците са разгромени. Надеждата за спасение угасва. Второто българско царство изчезва от картата. Гледайте целия епизод в канала ни, за да разбереш как България стига до този трагичен край. И не забравяйте да се абонирате.